И сега те питам, аз наистина те питам, ти не смяташ ли, че има едни такива жени, които мъжете никога няма да им обърнат внимание, да започнат да се държат като тях, да пият наравно с тях, да псуват наравно с тях? Не. Аз не мисля, че някой е карал една жена да става мъжкарана нарочно. Ма не трябва да обърнат внимание, бе. Защо тя си е харесала някакъв тип поведение и си го следва. Искам само да ти кажа какво пише в интернет, аз паднах. Кажи, за жените. И това, че те, нали, мъжкарана е тази, която има мъжко поведение. В тази част 2 точки и се изброява. Мъжка прическа, стойка на тялото, по-силно изразени черти на лицето, типичен мъжки тембър на гласа, леко вулгарен и циничен език. Ужас! Добре, чакай малко сега. И ти си била с къса коса, и аз съм била с къса коса. Дайте да се разберем. И освен това, жените попадали, нали, мъжкараните в друга категория, по-скоро са мъж, отколкото жена. Представяш, срещаш някой, срещаш жена и тя ти казва: мъжки, как си днеска? Добре, това няма да обърка малко. Преувеличаваме. Мъжкарана може и да бъде жена, която е супер бойна и избухлива. Тоест, тя си устоява по такъв начин това, което се случва в живота й. Честно, женски бой по бански с къса коса, в кълта. Са пълни глупости, не е вярно. Вижте, ние сме много объркани, какво е това мъжкарана. След малко това са хитовете днес. Единствено и само по Радио 2.